Няма. То път вече повече бифови с тежки гангстери няма да има, защото това ще ми последния сезон. Точно може. Да, има само един човек, с който още не сме си оправили отношенията и това е Батмит и очите. Там сметката ми не е платена и имам чувството, че Батмитко още е обиден за тия глупости, които изговорих аз на стерео, извърших този грях на Джон Готи от Несебър. Тей, Батмитко, искам да се разберем. Сега слушай, вече си инфлуенсър, забрави тия неща, аз не бях добре. Сега да му обясня как стана. Когато замятках и бях под национално, някакви педераси, де знаят, че съм събрал схемите, ме подпукаха в коментарите. Почнаха да ми пишат от името на магарито. Търсят такова. Вика, Батмито, ти е издал това. Ти си приключен работи. И аз тъпанара не мога да осъзная тогава, защото за първи път сезон, че има фалшиви профили, те само те управляват като дистанционно да почнеш да се реш на лайф, ти да си на видеото, после ти да вземеш към шика. Като почнах да се ра и като папагал 2 месеца зациклих на едно и също място, той е вързан генгстъра в Истанбул, аз се ра, той ще направя това, ще сменя, но и цялата рода, фамилията. Али, брате, после като се осъзнах защо го извърши това нещо точно на Батмитко, не е от милостивите, маняк ти и пеш ли са, как ще говориш ти на гангстера такива работи, защо го направи копеле мръсно? Казвам ти, аз не знам, осъзнах се в болницата на диазепам, халперидол и вързан през кръста. Биха ми диазепам 1 месец. Читай, за Батмитко, извинявам се, ако можеш, прости ми, не спирай това кино, нека пътя е камино. Ти за мен си Ал Пачино. Забрави го, просто всички знаят, че не съм знаел какво прикам, не може така да се обиждаш. Много хубаво звучи на истории, хора. Да. Звучи на истории, Ако ме видиш някъде, мокни, не ми прекъсвай обращението към гангстера. Мокни, бе. Да. Чакайте, с колко дилей си, бе? Мокни, бе. Батмито, ако ме видиш някъде съм яд към Слънчев бряг, не ми пращай делото луно, не искам да почернява от геги и да ми приключвате сезона. Пропусни ма поне да избутам до края на септември. После, ако трябва вече, анатема. Това е. Неща повече да имам проблеми и да такова. Искам да се чувствам и в Несебър и навсякъде. Кефти риба, кефти пълното. Това е. Смятам, че хубаво обращение беше, искам да бъда извинен. Искам да съм с всички организации на изток и на запад и на някоя друга планета, ако трябва, и там искам да съм окей, да се чувствам с хората. Това е цялата работа. Да.